Преди самия Великден, знаете ли кои празници имат? Някой от момичета лазарувал ли? Лазарки няма. Имаме Лазар. Събота е Лазаров ден, в неделя е Цветници. На Цветници имам на Великден. А на Великден, знаете ли как се поздравява? Да? Исус възкрес. В началото ги подготвяме да се сложат ръкавици, да се съблекат якетата. Червеният цвят е най-важният за яйцата, като той символизира кръвта на Исус Христос. Ако се обърнете насам, тук имаме иконата на Света Богородица яйца. Това е майката на Исус Христос, като традицията повелява, че първото червено яйце се поставя до иконата в дома ви Света Богородица и то там седи цялата година до следващия Великден, когато се заменя с новото яйце. Пътя, защото се късат. Прощавайте. Добре. Започва вече боядисването, багрането на яйцата. Всеки един от вас може да нарисува или да напише каквото поиска. Някакъв символ, буквата на името ви или пък да си изпишете цялото име. След като приключите, поставяте свеща и виждате памука пред вас и боите. Всяка боя има лъжичка. Моля ви да не ги смесвате, защото е важно да не разваляме цветовете. И вземате си от цвета, който сте решили и слагате по много малко от всеки цвят. Колкото повече цветове слагате, толкова по-бързо и шарени стават самите яйца. След като сте готови и с това, завивате яйцето вътре в памука и го гушвате за няколко минути, за да може да се боядиса. Памука цветовите. Върху памука. Яйцето отстрани да се държи. По време на своето участие децата имат възможност да чуят кратка беседа във връзка за това как местното колоритно етнографско население, наречено Капанци, празнува един от най-важните християнски празници, а именно Великден.